Здравейте на всички, от мен Валентин. Отново сме заедно. В днешното видео ще погледнем напред в бъдещето и ще видим какво ни очаква през следващия месец, за какво да се подготвим, от какво да се пазим и за какво е подходящ той. Благодаря ви за подкрепата, а тези от вас, които гледат за пръв път канала ни, моля натиснете бутона абонирай се или subscribe и подкрепете нашия канал, за да може да продължим да растем и да се развиваме. А сега нека да видим каква е енергията, която идва към нас през следващия месец. Здравейте, приятели, от мен Валентин. Време е за нашият месечен разклад. Нека да видим за какво е подходящо времето през следващия месец и какви предизвикателства и каква помощ ще ни даде Вселената през него. Така, месец ноември като цяло е подходящ. Така, интересно. Започваме с Страшен съд. Крал мечове. Вау! Сериозно започване. Тройка чаши. Осмица мечове. И кралица жезли. Така, това, което ни казват картите за този месец, който идва реално погледнато и какво е подходящо за него, е следното. Първо, този месец ще бъде подходящ преди всичко да се освободим от тревоги и проблеми и най-сетне да сложим край на някакви дела в нашия живот. Това не е задължително, естествено, да е обвързано с краля мечове, но със сигурност е време да сложим началото на един нов етап в нашия живот и да приключим старите афери. Така, подгответе се за приключване на старите неща от предходния месец. Естествено, всеки нов месец идва с неговите си нови отчети, както обичам да казвам аз. Време е да ударите чертата и да отсъдите какво е било правилно за изминалото време до сега и какво не е. По енергията на крал мечове виждаме, че този месец за много от вас ще бъде подходящ за изглаждането на отношенията с други хора от вашия живот. В случая краля мечове, знаете, това е една доста остра енергия. Той е така завоевател, държи в ръцете си едно доста сериозно оръжие. Ако под някаква форма вие сте скарани с някой или под някаква форма имате конфликт с някой мъж в живота си, било то родител или пък партньор, колега на работа, този месец със сигурност ще бъде подходящ да възобновите комуникация и да си изгладите отношенията заедно. Така, това, което виждаме по енергията на тройка чаши, този месец също така е подходящ за това да изкараме малко добро време с приятели, може би да се отдадем малко на удоволствията, които ни предлага живота. Това може би под някаква форма ще ни спомогне да срещнем следващото предизвикателство, а именно да получим прояснение в дадена ситуация. По всяка вероятност се намираме в енергията на осмица мечове още от предходния месец. Имаме някакви неясноти в живота, които трябва да оправим, трябва да изясним, така че през този месец това е една благоприятна енергия, в което това нещо да се случи. Това, което виждаме по енергията на кралица жезли, ясно и точно ни казва, че този месец ще бъде изключително подходящ за някои дами да пуснат най-сетне пламъка, да излезе от тях. Ако го потискате под някаква форма, този месец е добър за това нещо да се случи. Какви събития да очакваме през настоящия месец? Нека да видим какви събития може да очакваме в настоящия месец. После ще видим и за какво ни предупреждава Таро. Това, което отваря нашия разклад, е четворка чаши, шестица чаши, глупак, интересно, шест на меча и шестица жезли. Така, с три шестици категорично попадаме в енергията на Тифарет. Това е неизбежно. Със сигурност, каквото и да правите, каквото и да мислите, тези три шестици ясно и точно показват завръщане, победа и изобщо нещата определено се очертават страхотни. Така, знаете, че картата шестица чаши по принцип е символ на голяма любов,
може би човек от вашето минало, може би ще се даде начало на нещо ново във вашия живот. Глупака, знаете, че е една прекрасна чиста енергия, макар и да е небезизвестния нулев аркан. Това, което се опитва да ни каже Глупака, е, че през този месец може да очакваме много неща да започнат от начало. По всяка вероятност, в енергията на четворка чаши, не се заблуждайте, четворка чаши по принцип не е лоша карта, тя просто показва ясно и точно, че ние имаме достатъчно от всичко, което сме искали и просто няма какво повече да желаем, но какво повече да се желая винаги има. Ето тук, както виждате, директно от четворка чаши влизаме в шестицата, прескачайки всички неприятности и проблеми. Както видяхте, имаме тройка, четворка. Изобщо този месец е подходящ за нещата да се развиват в любовен план, можем така да го кажем, или просто да го кажем, че в този месец ще можем да пуснем свобода на нашите емоции. Знаете, имаме енергията на водата, енергията на въздуха и също така енергията на огъня, така че имаме повече от достатъчно много елементи намесени на едно място, за да можем да материализираме всичко. Може да липсва земята, но като цяло знаете, че тя е производен на следните три, нали? Вода, въздух и огън. А разполагаме и с трите, при това се намираме на една и съща позиция в дървото на живота, което ясно и точно ни обяснява, че този месец ще бъде месец на победите, защото 6 като цяло, трите шестици, освен че правят слънчево число 666, знаете, това е числото на слънчевото съзнание, освен числото на звяра, е и число на плодородие, така че със сигурност ще има материализация през този месец, тя ще бъде преди всичко добра за нас. По енергията на шестица чаши ясно и точно виждаме, че можем да очакваме някой да се завърне в нашия живот, може би, или да намериме нова любов, колкото и да ви се струва, нали, невъзможно и да го отричаме. Това нещо е абсолютно възможно да се случи, абсолютно възможно е да се даде едно прекрасно ново начало за вас през този месец. Също така, както виждаме, ще има време за известно оттегляне, за почивка, но така или иначе в нашия живот идва победа по шестица жезли. Очаквайте този месец да бъде спокоен, до известна степен романтичен и със сигурност успешен за вас. Това, което мога да ви кажа в общите очаквания, поне по това, което виждам за тези от вас, които се надяват на любов, ще има любов за тях, ще има възможност за тези, които искат почивка, да намерят почивка и естествено тези, които се борят за нещо. Този месец е подходящ да постигнете вашата победа. Нека да видим за какво ни предупреждава обаче Таро. Така, защото знаете, че съвета на Таро е преди всичко за това от какво да се пазим. Така, това, което се опитва да ни каже Таро още с първата карта, е да не изпадаме в състояние, в които да се опитваме да се оттеглим. Както виждате, тук имаме една осмица чаши. Тази осмица чаши ни предупреждава да не се отказваме каквото сме си поставили. Ако искаме да постигнем победата до края, просто не се отказвайте от това, което сте си поставили като цел. Така, кралица мечове. Така, предупреждението по кралица меч е много интересно. Това, което се опитва да ни каже Таро, е в никакъв случай да не издигаме граници, стени и бариери и да не започваме да рационализираме нещата. Естествено, в енергията на шестица чаши, в енергията на шестица жезли и, нали, още една шестица, която ясно и точно казва, че тук имаме, нали, път, който трябва да бъде изминат. Тук не можем да си позволим да бъдем рационални. В тези три енергии, комбинирани заедно, рационализма определено не помага. Така че не свеждайте нещата до рационализъм. По-скоро предупреждението на Таро е да не влизате в състояние, в което не си позволявате емоции, а точно обратното. Виждаме, че тук имаме кралица жезли. Това е подходящо време за вас да горите и да пуснете своята страст навънка. Таро ни предупреждава, че не трябва да бъдем такива. Също така това, което ни казват картите, да не гледаме назад в миналото, да не оставяме меланхолията да ни превзема. Това е много важно за нас, ако искаме да успеем през този месец. Естествено, това, което ни предупреждава и пак отново осмица чаши, тройка жезли. Тук ясно и точно картите ни предупреждават да не поемаме, особено нови начинания. Ако искаме нещо да изчакаме, времето не е подходящо за нови начинания в момента и търсене на нови пътища и нови пътеки. Тоест не трябва да се отказваме от старото, не трябва да се опитваме
и да провокираме нищо ново да се случва по пътя. По-скоро трябва да се опитваме да развиваме ситуацията така каквато е и да разрешаваме ситуацията така каквато е. Така че вариантите да избягаме от настоящето такова, каквото се намира при нас, са грешни. И последната карта предупреждение е, може би, по Асо жезли, това, което ни предупреждават картите, е да внимаваме къде пускаме огъня си и когато се роди тази нужда, защото знаете, че всички асаци те принадлежат на Кетера, Кетера, както всички ви е ясно, това е нуждата от страст, нуждата от огъня, нуждата от ново вдъхновение, да внимаваме къде засаждаме семето, което идва към нас. Това е много важно предупреждение, което има, защото в момента, в който се появи желанието за страст при вас, внимавайте къде точно и какво влагате и при кой го влагате. Така, нека да видим обаче какъв е съвета за нас към нас за този месец. Съвета на картите за нас към този месец е десятка пентакли, крал жезли, интересни съвети и девятка мечове. Така, съвета към нас, генерално към всички, е да потърсите и да отделите повече внимание на семейството си. За тези от вас, които имат връзка, които имат отношения, съвета към тях е да обърнат внимание на своите мъже. По краля жезли, това, което виждаме, за тези от вас, които нямат партньорства, съвета към вас е да си търсите някой огнен мъж, някой завоевател, някой силен крал, решителен, способен да взема решения. Такъв е съвета към вас и това, което естествено картите ви съветват, е да намерите душевен мир и покой, защото проблема, който виждаме по девятка мечове, ясно и точно изчиства описанието на съвета, а именно да оставим грижите назад и наистина да се опитаме да победим в ситуацията така каквато е. Благодаря на всички за вниманието и ще се видим отново утре. Естествено, започвам да изпълнявам вашите желания от предходните видеа с утрешните ни четения. Всичко добро и успешен месец!